И какво са хора, днес ще пробваме един чалендж на Рос, който той е с лимон, а аз съм с вода. Който не е така, да го кажем, направо да започнем. Какво става, хора? И така. И аз ако бях да... нещо такова. Жив... 10% от авторските права. Постоянно видеото ми в твой ще реже изобщо лимон. Така. Супер. Започваме с музика. Потенциално добре. Това съм го гледал. Пълен идиот. Пълен идиот. Обаче чак се разсмея. Не знам защо. Става ми смешно. Headshot! Double kill! Triple kill! Така. Като какъв и да е. Оле, тя хвърчи. Ау, приземи се. Добре. Така. Окей, пи. Много това го знам. Малко кот. Майко. О. Мале, знаете какво стана? Това е много смешното с Рос. Направо да продължаваме. Толкова женско внимание. Добре. Ай, стига! Не ми стана смешно за това, че не вкара, че го удари в главата. Вижте му физиономията. После погледнете. Вижте, следете му физиономията. Лимон обичам, но само с мед. О! Ай, пускаме нататък. Просто прекрасно. What do you think this means, you weirdo? Да, че ще си има второ дете, това означава. Вау! Е, ти какво му е смешното? Nice, Ron. I sneezed. Oh, I'm not allowed to... No! No! Applesauce. Така. О, и аз съм така. И аз съм така. О! Мале, саблен удар на момичето. Истински джентълмен. Така. Значи, дано това да не... А, това го знам. Оле, ако имаш нещо също толкова смешно, нямаше да се издържа. What's your profanity? You say this tape is really amazing? Oh, ho, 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 I've got to see it. Просто ви казвам, тези чуждестранните са уникални. Наистина, супер много ситуации. Не е честно. Jesus Christ, it's Jason Bourne. Това искам да е на моята сватба. Колкото по-тънко е, толкова по-кисело е. Айде, айде. Много кисело ми стана вече. Сериозно не трябваше да извикате. Всъщност си
Водата е зле. Сериозно. Абонете се, ако ще изпля водата, значи много ме е смешно пак. И абонете се е такова долу. Аз забравих да се поставя тук. Gorilla? Donkey? Що се смее на магарите? Ако не се опитах да не се засмея, до сега съм се разсмял поне 5 пъти отгоре. Го гледаш, бе! Ох, гледах български женски футбол и беше просто трагично всичко. О, не бе, брат. О май гад, ти си малумен, бе, братле, честно, ама. Какво? Мале! Нали момичетата не са го правили това, е? Няма коментирам. О, да, това го знам. Това е laziness. Максимум лево. I want it back. I want the pink donkey. Майко. Това не е inappropriate за всички рекламодатели. Целувка между две момичета. Don't get too close to the stand. Are you kidding me right now? Хубаво е, че някой ги знам, защото няма да се засмивам на тях. Много яко. Опа, това бе... Не! George, take it a walk. Не ми е смешно за котката. Толкова затрудни някой. Всъщност, имах такова посетване. Всъщност това е вънка, аз не съм например, вътре. Не съм като малкия, отвътре да снимам. Така защото го мокрих. Добре, че съм вънка. После ще изгледам още мокрих с вода. Тук ще много се ми труди някой човек. Лека. Между другото, това не беше съспиване, между другото. Само да кажа. Имам чувство, че някой просто така ми гледат фейскала, докато минава това. Засмя се! Простак! Добре, very close.
Някой така ме инспектират като детективи. О, ето ме мен. Преди 39 години. Пак си здравата тиква. They catch Monica being bad. What are you doing? Не, бе. Не, просто този мързел понякога в животите много ме убива този мързел. Ужас. I believe I can fly. What did I tell you? Гледал съм го. Вече наистина не искам да се смееш. Мале, гледал съм го. Всъщност Рос е много смешен. Защото не искам да ям повече лимон. Charlie, did you get it yet? No, still no pepperoni. О, това беше брутално. Dude, you're getting a little too close. Bye bye. Whoa! Силно на земята. Добре. О, никога котка. Вау! Това беше невероятно! Еба си, кучето! Тук ще мине точно по средата. Не познах. Okay, stop. Let's see what happens. Oh. Иде, отиде. Та-тара! Невероятно. Силно на дървото. Как им се вика на тя? Зоофили, профили, бутаникофили, бутафили, не знам. Малко. Слям чувага. Ама откъпваме телефона. Това не ми е смешно, когато мъжете са жени. Тарарарара. Окей, хора, това беше от Не се смей. Разбира се, защото не знам какво се смея. Ами, приготвям другото видео.